Лордозата е една от естествените извивки на гръбначния стълб, по-конкретно двъбната област напред. Хиперлордоза се нарича, когато тази извивка стане твърде дълбока и гръбначният стълб вземе абнормална форма като са. Характерната форма на тялото при хиперлордозата е корем напред и седалищия таз назад, а в полостната област на гръбначния стълб се образува арка. Тази арка може да забележите още повече, ако облегнете гърба си на права повърхност или легнете на пода. Симптомите могат да бъдат много, от които болки във врата, кръста, тазобедрените стави. Тези същите болки могат да се засилят, когато сте в движение. Други симптоми са хронична умора, скованост, възможни изтръпвания и подут корем. Основна причина за хиперлордозата е мускулен дисбаланс на мускулите на ядрото. В случая на лордозата този мускулен дисбаланс е още познат като долен кръстосен синдром. Фактори за дисбаланса могат да бъдат неправилна поза през ежедневието, стояние твърде дълго време седнал, застял начин на живот, липса на физическа активност, наднормено тегло, остеопороза, травми, бременност, носенето на неудобни обувки и други. Някои от застегнатите мускули имат нужда от разтягане, защото са твърде стегнати, а други мускули имат нужда да бъдат засилени, защото са слаби и отпуснати. Ослабените мускули са седалищните мускули, коремните мускули и в някои случаи разгъвачите в тазобедрената става. Тези мускули трябва да бъдат тренирани и засилени. Тегнатите мускули са поясните мускули и по-конкретно облия поясен мускул и квадратния мускул. Разгъвачите в тазобедрената става. Тези мускули трябва да бъдат разтегнати, за да бъдат отпуснати. Коригирайте вашата поза, за да не се стигне до усложнения. Особено ако сте активно спортуващи, тренирате с големи тежести, задължително трябва да обърнете внимание на хиперлордозата, защото може да се причините много по-големи усложнения и проблеми. Ако информацията ви е била полезна, искате да получавате още и да обогатите вашите знания, последвайте ме в другите ми социални мрежи. Ще намерите линковете в описанието. Благодаря!